Здравейте, хора! Днес ще играем на Fortnite. Сега ще ги къртим яко. Сега ще играем на тази карта. Пускам, имам мега яки скинове. Нямам толкова много. Ето, вижте ми ги. Аз винаги играя само с този. Вижте, имам много яки раници. И имам същото така мега яки кирки имам. Вижте ги колко са яки, Вижте колко са яки, глайдери, тук имам мушки, тук имам такива. И почнахме игра, хора. Сега ще играем. Да ги къртим, ще ги къртиме. И сега пускаме и ще играем. Хора, ще ги къртим. Играта си зарежда и в момента, ако виждате ето тук има PlayStation. Ако виждате, ето го. PlayStation, сега запускаме да играем. Съжалявам, че ето така, но просто играта забива. Съжалявам, играта просто забива. Ето, нормалният ми скин. Сега праснахме го. Хора, сега взимаме най-силните честове с цялата игра. Взех двата най-силни честа. И сега трябва да споделя инвентарито. Ето те, продадих си го. И съм готов за битката. Айде да отиваме да се биеме. Към битката сме. Чакай тук да отворим двата честа, да видим какво те са паднали. Помпа, Симон. Тук от един чудък. Айде. Това ми я направи. Хората си махнат. Той. Джука. Хора, къртят на. Хора! Мега са силни. Хора, помнете. Някакъв план имате ли? Как ти избягам? Тут аз нямам. В момента зоната ме взима. Не! Убиха ме, хора. В момента да видим дали ще избягам зоната или ще умре. Мега як скинем този. И видяхме дали умря или не. Ще видим. Просто трябва да спечелим. Това е целта на цялата игра, когато спечелим, видеото свършва. Но още не сме спечелили, хора. Чакам да заредим ето го PlayStation. Това е PlayStation 4. Нямам пари за петица. Нямаме пари всъщност. Но ще видим дали се спечелим. Да се надяваме, ще се ни даде. Ще ви кажа кой ми даде, но
играта, но пусна. Ей, то става. Съжалявам, хора, сте гадно забива. Но има силен медальон и в момента при мен има човек. Нокна! Хора, стрелят ме от някъде. Нока! Как махам? И ще пия малко. Махам също. Също. Ето вижте ми ги кирките златни. Вижте ги колко са яки, бе. Бро, стрелят от някъде. Отивам към битката. Но не. Битката към зоната отивам аз. Ей, битката! Там отивам. Там има битка. Вижте ли как се кръстят? Не се чува. О, биха един. Аз отивам при тях. При него да го убия. Нокна, хора, виждате ли колко съм силен? Биха. Хора, махам всяките. И отивам към битката. Хора, има зад на лама, отивам да я взема. Никой няма да я вземе, само аз. Не е зле, но не ми харесва. Няма да го взема. Аз не съм слаб. Аз в момента почти победих. Остана ми сама много малко. Нок. Коротко ме много се нарича. Нок. Време се свали така. Хора, крайната зона е тук. Трябва задължително да победим. Не знам къде са, но трябва да победим просто. Хора, имам всякъде честове, но начало да отпадам. Просто се чакам. Едно в едно сме хора. Хора, трябва да някъде се бия. Някъде съм. Добре, аз съм в крайната зона. Е там някъде. А тук, ето го чувам към битката. Хора, победа! Победа, хора! Хора, победих! Хора, заради вас лично го правя. Още една игра играя. Заради вас го правя, хора. Заради вас го правя. От втората игра. Втора игра. Победа. Ето, вижте. Да се надяваме се ми даде този медальон. Е този медальон, хора. Този е най-силният медальон в цялата игра.
Надявайте се да ни го даде. Моля ви, хора, надявайте се. Чухте ли, хора? Надявайте се. Аз стои чакам да зареди. Хора, имам всички напитки. И също мега съм бърна играта. Хора, точно имам медальон. Вижте го. Хора, мега силният медальон ни го дадоха. Хора, дадоха ни. Благодаря ви, хора. Лайкнете също видеото. Пръснете лайка. Не, знам, ще го направите, хора. Моля ви, направете го заради мен. Това ми е първото видео. Моля ви, хора, направете го. Моля ви. Вижте, моята надежда да... Наистина, това ми е първото видео. Никога не съм правил видео. Това ми е първото видео. В момента отивам да се добия. В момента отивам при тях. Хора, отивам при тях. Хора, на малко съм, почти ме убиха. Не! Хора, почти ме убиха, трябва да бягам от тях. Хора, почти ме убиха. Хора, почти умрях. Хора, само заради вас играя тази игра. Заради вас го правя. Хора. Убийте, айде. Хора, мега се сваля. Не съм много добър, но... Все пак... Не знаете... За всичко си има първи опит. Хора, на малко само почти ме убиха. Не. Хора, на малко съм. Зоната ме взе. Хора, помогнете. Хора, вижте на колко съм на малко. На 14. Добре, че му взех работите. Много стам. Момите, надявайте се да ми дадат някои от честовете да ми дадат медкит. Тези хора, които ще убия. Бити. Не. Хората, но там има нещо за пиене. Или медкит, нещо да са. Банан, поне то си трябва. Поне то с банан на хилава. Или тук поне се надявайте да има медкит. Нук. Не, на малко е. Хора, победа с коронка!
Още една игра заради вас. Заради вас, колкото игри спечеля, толкова си игри се играя. Ако спечеля, пак играя. Ако се губя, спираме видеото. На това не трябва да губим. Хора, трябва да спечелим. Моля ви, колкото печеля, толкова игри ще играя. И за ти се надявайте да спечеля, да нам даде пък като... Не знам кой ми делам. Този медальон. Не. Ето този медальон. Този, който скача, ма прави невидим. Който медальон е женският медальон е този, къде прави така. Или ето този медальон. Хора, дай да видим. Дай да видим кой медальон ще ми даде. И кой... Хора, ето ето този медальон ви говорих. Който тук ми го дадоха. Хора, има човек при мен. Мок. Хора, много са слаби за сега. 2 в 1 съм бях. 2 в 1. Взимам работи, които ще ми потребват. За сега нищо не ми трябва. Дано някъде тук наблизо имам чест. И да видим тук. Добре, всичко ми трябва. Само чука народ го пия, защото за да имам кръв. Хвърлям чука. Идваме тук да отворим честа. Тук имам един чучък. Ще отварям го. Ето ти хора. Хора, убих. Убит. Хора, горе-долу са слаби. Добре, да отидем там. Хора, заради всичко това, заради вас го правя. Хора, бият се, отивам към битката. Поне на там трябва да отида. Там долу се бият. Ето, видях ли го то? Хора, виждате ли го? Хора, видяхте ли го? Хора, отивам към него. Да се бия. Не мога, ето те просто да ги оставя. Хора, на малко е. Ето го, видя? Ето го. Хора, убих го. Убит. Хора, аз ги къртя. Не. Хора, убих го. Хора, мъртъв е. Хора, бейте с коронка този. Хора. Хора, опитват се да ме убият. Но не могат. Хора, слаби са. Хора, хора, хора! Видите ли, което и аз го виждам? Хора! Хора! Много малко са останали. Хора! Хора!
биха ми тъйничо. Пия, хора, пия. Трябва да съм на 200, за да победя. Хора! Пак ги уби. Пак убих. Она не ми дойдат. Она не да дойдат. Не идвайте, моля ви. Крапив чучак бързо. Хора! Ето там. Хора, трябва да го убия този. Ето тук някъде беше. Хора, зоната почва. Хора, не знам къде. Ето го. Хора, победих! Хора, победих! Благодаря ви за подкрепата, хора. Хора, благодаря ви за подкрепата. Хора, вие сте най-добрите. Хора, вие сте най-добрите. Благодаря ви, хора. Вие сте много добри. Играем следна игра. Ако спечеля, ако загубя, спираме. Защото твърде дълго стана видеото и трябва да спираме. Хора, моля те, лайквате видеото, защото само заради вас спечеля. Моля ви, не коментирайте си първата игра загубих, първата тази, където умрях, не я коментирайте. Другата беше първа, където спечелих. Хора, надявайте се да спечеля и тази игра. И трябва последна и спираме. Хора, станаха последни 2 игри. Хора, почнахме и да видим кой медальон стигне за ден. Хора, махаме ти и ни дали този медальон, както виждате. Не го знам какво правим. За първи път ми го дават. Хора, чувам пред човека. Убит. Не, аз не знам защо го спи. Хора има. Хора, пусти ме убиха, има там коронка. Аз не знам дали има. Чакай. Не, има аз. Хора, пусти ме убиха. Хора, благодаря ви за подкрепата, която правите. Ви сте най-добрите. Хора, човек има. Хора, убих го. Хора, на малко съм. Хора, бързо, трябва някой да ни ме уби. Пия чук-джук. Махаме го и отиваме към зоната. Отиваме към кръгът. Човек. Бит. Слаби съм просто. Зато благодаря ви, все пак се го отворихте. Няма силни ръкавици.
Те не могат ли? Не махам ги. Защото много тролят. Хора, ако спечеля, игра последно. Хора, там се стрелят. Там се стреляха. Там има човек. Хора, там има човек. Видяхте ли го? Кемпинг. Хора, убихме го. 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 Хора, видяхте ли го там? Там има човек. Давай, гледайте видеото. Чакаме ги. На феноса. Хора, победих! Хора, победих. Последна игра играем. Вижте, 24 победи с коронка. Хора, последна игра играем и спираме видеото. Наистина, спираме. Хора, ви сте най-добрите. Най-добрите сте. Моля ви, лайкнете. Лайкнете да спечелим последната игра. Моля ви. Хора, моля ви, лайкнете. Вие сте моята надежда да спечеля. Моля ви, те е първото ми видео. Лайкнете ги. Лайкнете видеото. Хора. Да се надяваме си нададе tos или tos медалон. Защото те са най-силните в цялата игра. Хора, скачваме, както винаги знаете къде скачваме, ето там. Не, дай ми друг медалон. Хора, скачваме. Тук те скачваме да вземем той, който има. Аз не знам какво е. Мисля се. Хора, стрелят ма. Хора, почти ме убиха. Знам, че никой... Един от вас не е лайкнал. Лайкнете. Хора, моля ви, лайкнете. Тут почти умрях, моля ви. Хора, защо не лайквате, моля ви. Хора, ще спечеля заради вас. Само лайкнете. Заради вас нещо ще спечеля. Ще се опитам да спечеля заради вас. Ако лайкнете, ще спечеля. В момента отивам към тях.
коктейле. Хора, не знам, коктейле. Връчваме към зоната и само играем две оръжия в цялата игра, ако намерим хубаво оръжие. Ако намерим хубаво оръжие. Хора, 9 човека са останали. 9. В момента отиваме, ето тук 8 са останали. Да видим дали аз ще умра или те загубя. Ще спечеля, ще загубя, ще видим, хора. Всичко е вашата надежда. Нямам вашата надежда от мене. Ще видим дали 7 са останали. Аз в момента трябва да изкемпя, но нямаме да кемпя. Отивам направо в битката, се хвърлям. Бит. Хора, те не спират да скачат. Не си искам да ги убия, те не спират. Хора, убих го. Хора, на малко съм. Хора, ще загубим. Хора, надявам се да ми дадат чак-чак или нещо за пиене. Хора, зоната ма взима. Зоната ма взе. Хора, моля ви, уекнете да спечеля. И ми тогава чао от мен. Чао, хора!